И пак нещичко за вас, мили момичета. Дошло ми е в отговор на една ситуация, в която често изпадат повечето от вас, поради неразбиране от страна на безотговорното поведение на вашите партньори в живота. И така, мили създания, малцина ограничени мозъчно мъже могат да понасят жена със справедлив и леко суров нрав, но с добър характер. Защото повечето си мислят, че я обичат, докато не се окажат точно пред нея и не открият, че тя ги кара да се чувстват неудобно. Защо ли? Защото не се усмихва от задължение, защото не чака инструкции, защото не се продава за стотинки. И изведнъж тази жена, която изглеждаше като мечта, започва да им се струва твърде груба, твърде свободна, твърде директна, твърде емпатична, твърде интензивна и твърде уверена. И това, което на други устни беше добродетел, на нейните звучи като заплаха за псевдомъжкото им достоинство. Защото такава жена не може да се манипулира, не се огъва и не се приспособява към посредствеността. Тя просто ходи с високо вдигната глава, с или без токчета, с или без компания. И естествено, че това е плашещо за слабите мачовци. И плаши тези, които не са на нейното ниво. Плаши тези, които си мислят, че като мъже са повече от нея. И да, жена от този калибър не се вписва в мъжкия страх или в желанието им за надмощие над нея. Защото тя не е родената, за да се вписва в сянката на някой друг. Тя е родената да блести със собствената си светлина. Дори ако тази светлина заслепява онези, които никога не са изпитвали такъв блясък и естествено като мачовци се страхуват да не бъдат засенчени. Вместо да се гордеят, че имат до себе си такова съкровище. Това е то. Кой разбрал. А който не е, ще наблюдава със завист тези, които наистина ценят жените до себе си и ги обичат истински, вместо да искат да им смачкат самочувствието. И въобще не ми пука дали някой псевдомъжкар ще ме намрази. И да, с уважение към тези жени,